И здравей всички, аз съм Спарки и добре дошли във втори епизод на Minecraft Survival. И като вече съм на половин сърце. Почнах да изграждам къщата. И явя навънка. Да. И естествено, като винаги. Нощ. И ако излязам до там. Само направим чест. Да си сла айтемите. Не, като умра. Да знам, що съм умрял. Или... Знаете какво? Чакайте сега. Ще излеза. Една кирка. Откъде бе? Фак. Къде ме спълна бе? Да фак. Къщата не! Те цветя са и познати. Минимап. Минимап. Там май не къща. Не съм сигурен. Те бъй па... Яха! Махай се, да ми ядеш на май. Нищо. Така. Сега ще излеза. Ще му... Стана, бах май. Бах ти крипърите и скелетите. Я, чакай сега. Майка ти да ебана, майка ти тутката да ебат. И паякът си нещастен. Моята майка е ебана. Тук ниждано. Не е ебат, паякът ти нещастен. Майко мила. И там има скелет. Те бъй скелетите, човек. Ей, така от тук. Сапай долу, бе! Ще изгледа и ще ви еба майката на всичките, аз сега ще кажа. Елай. Ендър перо. Бич! Ран, бич! Чай сега, накъде да фара? Не, ще умра. Крипър. Майка ти тръстинка до мен също. Пусрати, бъй крипъра неща се... Да пукнеш дано. Сега, забравих къде ми е къщата. Това тук беше. Да. Хайде. Хайде ми да! Чакай малко. Имах още една стрела. Стрелата дай ти майка. А не ти. Ората флеш. Такова не. Другото. Гърми. О, паяк. Ева. Сега на тебе ще помага. Какво си мислиш? Прасе! Храна! Означава за мен. Сега няма да слагам като фон, нали, музика, защото се усетих, че съм я направил твърде силна. Но той плюс това в първи епизод, нали, там на Survival, аз не го урих нищо съществено. И там псувах и...
Може да сложа заглушител сега, ако казвам нецензурни думички. Да падна, е. Нищо ще имаш. Добре, овце няма ли, бе? Всичко друго намирам, не е овце, бе, бах му. Майка ти лак на срам. Ти ли, бе? После. Ще изям това. Не да го изям. То скелет. И сега и скелети. Не, направо си и пал, майка. Ти не ми кажеш, че ме убиш, а? Къде бяха, е? Да ти е бъй, знаете какво е? Не му интересува. Не знам, айде. Да ми ядете кура нещастни. Има нещастниците ти. Писна ми убила, да. Тук крипър. Къде беше? XP, го е тук малко. Аз умирах 100 пъти. Кой съм аз? Разбира се, че трябва да бъда убит от... Къде бяха айтемите, бе? Ей, не. Само пържвай. Чакайте сега. Значи тук бях положил. Не се бях качил и тук, май. И по дърветата, брат. Къде ми бяха айтемите, бе? Ще след по земя, защото така имам почти нулев шанс да си ги намеря. Че не мога да се кача. Дори съм помня, че дойдох от тук и заобиколих нататък. Насам. Чакайте. Е тук май някъде бях. Да, ето. Сега отивам, сега трябва главната ми цел ще е да си намеря овце. Защото... Нищо. Каса бяха... Четири крави. Овца! Овца! Това кокошка, бе. Мамо ли е, ба. Трябва на овца да си направя легло. Много искам него. Та мисля, че тук някъде трябва да има и такова. Овце. Ако не се лъжа. В този байм. Не. Ужас. Ужас е. Аз моля... Нищо. Мога да си направя и... Се върна вкъща и си направя там един сет такова. Нали да си сет на хлам там. Като умре, то ма пусне там. И да мога да се телепортвам, нали, ако съм на много далече, ако се изгуба. Нали, тук натискам на М и тук точки, нали,
Да, и нали, тук съм умрял. Преди малко не бях умрял тук и ви телепортах тук. Това не е чит, това е минимап, нали? Това е опцията на минимап. Забравих на къде бях. Нататък. Да се погрухтиш, бе. Пречи ми. Така, ще мога да се оформя къща, между другото. Че ми трябва да... Не ми чак толкова главната цел да се оформя, но искам да, нали... Там е кефирова място и някакво такова хубаво е за къща. Но тук къде беше? Къде беше, бе? Нататък мисля, че беше. Ще тръгна нататък, па на къде тина. Ето от дупката. Рози. Ето ли какво? Пълбите на рая. Аз за какво бях дошъл тук, да си форма къщата малко. Чакай само. Ей. Така. Паркор, бе. Така. Туп. Уф. Не виж, май. Те са 8, бе. Кръста, бе, право. Триизменна къща, бе, брат. Какво искаш? Аз между другото такова ще го оставя тук. Да. Че така го направя сега това е. То бахтите от страната работа тук. Стих се. Сега ще е малко грозно, но... Камъка не мисля си хубаво. Да се едно, не че тук няма камък много, ама... И да, като казах в началото, че няма слагам тънел на клипа, нали? Защото преди не са... Нищо. Не се осъзнах, че съм направил твърде силна музиката, нали, там. На клипа. И се острало всичко. И аз не се чувам. Ама как така, нали, не съм казал нищо. Нищо конкретно не съм казал. Така.
Нищо. Това е яко. Така ще бъде. Ей! Те. Виж, че няма да стигне този дърт. Няма да стигне, да. Идем за още. Още 4 ми трябва. Ма, ще събера както... Бе, ще събера доста. 9. Доста, да. Така. Ще е готова къща. Да, няма врата. Чай, сега ще направя една врата. Красово и така е. Така. Дъжд имам. Това ми се за клипа. Насладете се за убиването ми. За умирането ми. Точно. Умрах 1000 пъти сигурно. Да. Чакай само. Стойте. Точка. Home. Тук ви е точката сега. Ето тя. Вижда се тук горе на мапа. И чакайте сега да тествам. Home. Телепортирай. Да. Става. Добре. Това мисля да е за клипа. Дайте едно пръстче нагоре, една ръчичка нагоре. И това беше от мен. Надявам се ви е харесал клипа. И дайте една ръчичка нагоре. Повтарям. И това е за клипа. Очаквайте третия епизод и чао!